Бани, хубав гост не е с дори позитив думи. Те е хубава цялата ви година. Днес ще разпускам стадата и освобождавам ръртаци след тяното порита работа по нефти за животните. Освобождавам и скрутилите да се продаха и манят по строят. Идете си всички по домовете и занесете в семейството си с черното. Да научи обичите са ви отплатили заслуженото. Да показва да е чудесна простора половина на годината. Хайде, ратайте! Занесете вашите спечелени грошове на родителите си. Димитър е един от любимите светци на Бога, на българите. На празника, който се чества на 26 октомври, имен ден, имат всички носещи неговото име. Димитър, Димитрина, Драгон, Димо, Димка, Митко, Митри и Сродни. Дамата, която била изяла Георги, притиснал Димитър ламията и тя му дала душата на Георги. После двата яхнали конете и липнали към небесата. Там се раздели годината по братски. За свети Георги лятото, а за свети Димитър зимата. За да е леко храна зимата. Цветята се пипат. Обиват се с ален конец, за да се затрови и